Трите ми бюджетни козметични любимци от дрогерията, които не мога да спра да купувам. На първо място това е ето тази спирала на Maybelline, която ми е любимец откакто е излязла на пазара от над 10 години. Формулата ми дава абсолютно всичко, от което имам нужда. Не се отбелязва на миглите ми, не се рони. Формулата е дълготрайна и мога да оформя миглите си както искам. Също. Следващия ми бюджетен любимец е ето този коректор, отново от Maybelline на Fit Me. Това не е спонсорирано видео на Maybelline, просто сега се усещам, че два от любимците ми са на Maybelline. Това е много красив коректор, който е и покривен, но не е с прекалено засъхваща формула и много ми харесва да го използвам както като база с сенки, така и под очите, каквато е всъщност функцията му. Третото нещо е ето тези моливи за вежди на марката Catrice. Изключително натурално изглеждат веждите с тях, не се наслояват. Ето тези два цвята си поръчвам, 0,15 и 25. А цената им е повече от перфектна. Споделете ми в коментарите кои са вашите бюджетни любими открития от дрогерията.